Здравейте, скъпи зрители! Започва седмичното коментарно предаване на телевизия България 24 срещу течението. Темата на днешното предаване ще бъде Вилнюс и решенията, които се вземат там. Ще започна с решения, които касаят България. Колеги, ако може първи номер. Научихме от министъра на войната Тагарев, че бойната група на НАТО в България щяла да стане бригада. Ние това го знаем, вижте датите тук, първите две изрезки. Датите са от декември миналата година. Още декември миналата година, ако не се лъжа на 17 декември, разбрахме, че... Не този слайд, колеги, първия, че... Батальонната бойна група, която е от 1300 до 1500 души, ще стане бригада, т.е. 6000 души. Това казаха Емил Евтимов, началник на отбраната, и Велизар Шаламанов, който по времето на служебното правителство, на първото правителство служебно на Плевнелиев, беше и министър на отбраната, а от тогава и от преди това до сега той е служител на НАТО, завежда отдел в квартирата на НАТО в Брюксел. Така че до тук нищо ново. Просто това е било взето решение отдавна, но в Вилнюс дойде момента да ни го кажат вече официално в лицето, чрез устата на министъра на войната Тагарев. България ще бъде окупирана от около 5 до 6 хиляди чуждестранни войници. Защо е необходимо? Ами защото трябва нашата територия да стане бойно поле на войната на НАТО срещу Русия, когато тази война се разплиска извън границите на държавата Украина. Научихме също така, ето това е много важно, че България ще одобри, т.е. тя вече одобри доставката на касетъчни боеприпаси за ВСУ, въоръжените сили на Украина. Това обяви във Вилнюс министър-председателя Николай Денков. И като всеки човек, който няма необходимата политическа култура за поста, който взема, все пак той е станал академик благодарение на това, че беше министър на образованието. А преди това е станал професор с разработки на перилни препарати, омекотители и такива неща. Така си е направил и парите. Той е един състоятелен човек. Та той каза, колеги, може ли отново да пуснем Денков, че Европа, искам този цитат, ето го четете, че Европа трябва да се постарае да натрупа, да събере повече амуниции, които да изпрати на въоръжените сили на Украина. Академикът не прави разлика между амуниции, което означава боеприпаси, и амуниции, което е какво? Ами това са аксесуарите на коня и ездача. Аз даже тук съм си извадила едно определение. Амуниции, приспособления за яздане или впрягане на кон. Може да означава и вещи от екипировката на военно лице или въоръжен човек, но без дрехите и оръжието. Например, раница, паласка, ремъци за препасване на оръжието и така нататък. В Вилнюс се отвори един голям задкулисен, разбира се, геополитически пазар, на който Ердоган се опита да изтъргува съгласието си за членството на Швеция в НАТО. Нека да пуснем номер 3, снимката с Йен Столтенберг и Улф Кристерсен, министър-председателя на Швеция. Малко след това Ердоган каза, че щом Украина ще влиза по бързата процедура в НАТО, той и Турция трябва да влезе по бързата процедура в Европейския съюз. Да пуснем следващата картинка. Ердоган иска да изтъргува съгласието си срещу членство в Европейския съюз. Малко по-късно му обясниха, че това не може да стане. И той каза, че пък в такъв случай турския меджлис, националното събрание, ще даде съгласие за влизането на Швеция в НАТО, т.е. ще ратифицира споразумението някъде към късна есен, октомври месец, каза той. Във всеки случай
Ердоган успя срещу едно да за членството на Швеция в НАТО да си осигури доставка на самолети F-16, каквито доскоро му отказваха. Заради големите мегапроекти, които той има в енергетиката с Русия. Това е от информация от задкулисието или кулуарна, нека така да я нарека, информация. Но цялата среща на върха беше посветена на това как да удовлетворят абсурдното изискване на Зеленски, Украина да бъде приета в НАТО по бързата процедура, както Финландия. Хем да му откажат, хем пък да не го разочароват, да не го отблъснат. Тук Виш решил да отиде и да сключи мир с Кремъл, например. И трябваше да се измислят формулировки, които хем да задоволяват Украина, хем да я отричат скорошно членство в НАТО. И това стана ясно в речта на пресконференцията на Йен Столтенберг и Володимир Зеленски. Аз ще ви предам около 4 минути само изявлението на Столтенберг, в което, обърнете внимание, всяка дума е премерена. Той каза, че ето, ние вече със създаването на съвет НАТО-Украина, ние вече разговаряме с вас като с равен, защото до тогава Украина не е била равностойна на държавите членки от НАТО. Надявам се скоро да разговаряме и като съюзници. Но това ще стане, когато се постигне съгласие между съюзниците в НАТО. Второ, обърнете внимание. Той каза, че е удовлетворен, че много от съюзниците, не всички, много, а те не са много, а са няколко само, но той каза много от съюзниците, искат да осигурят допълнителни гаранции за сигурност на Украина извън темата за приемането и в НАТО. Това е ефемизъм за тъй наречения израелски модел за гаранции, за международни гаранции за сигурност. Но нека първо да чуем Йенс Столтенберг. And it's truly an honor to have you here at the NATO summit. When President Putin invaded Ukraine last year, he underestimated the bravery of the Ukrainian people, the courage of the Ukrainian forces, and the determination of the Ukrainian political leadership. But he also underestimated the unity and strength of the NATO alliance. NATO will continue to stand with you for as long as it takes. NATO allies have provided tens of billions of dollars in support over the past year. And now we have agreed a three-part package bringing Ukraine closer to NATO. A multi-year program of practical assistance, establishing a new NATO-Ukraine council, and reaffirming that Ukraine will become a member of NATO and removing the requirement for the membership action plan. Our new multi-year program of assistance for Ukraine will help you transition from Soviet era to NATO equipment and standards, and will make Ukraine's forces fully interoperable with NATO. The inaugural meeting of the NATO-Ukraine Council will start in a few minutes. This is a forum where Ukraine and NATO allies will meet as equals, hold crisis consultations, and jointly take decisions. Ukraine is now closer to NATO than ever before. Allies reaffirmed that Ukraine will become a member of the alliance and agreed to remove the requirement for a membership action plan. This will change Ukraine's membership path from a two-step process to a one-step process. And we will issue an invitation for Ukraine to join NATO when allies agree that conditions are met. This is a strong, united message from allies on your path to NATO membership.
We must ensure that when this war ends, there are credible arrangements in place for Ukraine's security, so that history does not repeat itself. I therefore welcome that many allies will today commit to providing long-term security assistance to Ukraine. This will help deter any future aggression from Russia after this war ends. And it complements the support provided by NATO. The decisions made here in Vilnius mark the beginning of a new chapter in the relationship between NATO and Ukraine. Today, we meet as equals. I look forward to the day we meet as allies. And again, a very warm welcome to you. Please, Lord. Thank you so much. Така, един ден, може би, наистина ще станат равни, т.е. ще станат съюзници. Какво представлява идеята на Украина да се осигурят гаранции, международни гаранции за сигурност, каквито са осигурени на Израел? Още в миналото предаване, миналия четвъртък, докато обсъждахме участието на видни израелски фигури в мирните преговори между Украина и Русия, аз споменах за Нафтали Беннет. Един израелски милионер, който успя да свали Бенямин Нетаняхо от власт, макар и само за 7-8 месеца. Той беше активен участник в преговорите, които се водиха в Турция, в Истанбул, заедно, разбира се, с Роман Абрамович и вероятно и други така представители на еврейската общност. И той тая година през март, по повод навършване на една година от онези преговори, заяви в едно израелско радио, че той всъщност е постигнал мир. Но Антони Блинкен и Борис Джонсън, тогава министър-председател на Британия, са казали, не, мир няма да има. Те искаха да продължават да бъхтят, to pound, да бъхтят Путин, каза Нафтали Беннет. На въпроса какъв е бил неговия мирен план, неговото предложение, след като се е срещнал в Москва с Путин и след това говорил по телефона и с Зеленски, Беннет каза, първо, Русия се отказва от двете основни цели, които си е поставила. Демилитаризация и денацификация. Денацификацията означаваше, според него, че руснаците искат да убият Зеленски. Или най-малкото да го неутрализират, да го свалят. Те се отказаха от това срещу написан черно на бяло договор, или по-точно споразумение, че Украина ще остане неутрална държава и никога няма да се присъедини към НАТО. Сега, след Вилнюс, това условие отпада с непрекъснатите обещания, че ще я приемат в НАТО един ден, когато войната приключи и тя вече няма териториални спорове със своите съседи, по този начин Западът отдалечава всъщност мирното споразумение. Защото Русия никога няма да се откаже да спре войната, ако Украина е член на НАТО. Затова и шикалкавенето, всъщност този, който се обяви против, най-твърдо се обяви против приемането на Украина в НАТО, независимо дали в едностепенна или двустепенна процедура, за която става дума тук, независимо дали по облегчена процедура или по традиционната процедура, е не кой да е, а Джо Байден. Той знае, че в такъв случай войната не само ще продължава, но Украина по този начин иска да всмуче, да вкара НАТО в тая война и да остави да гледа как ядрените държави се самоизбиват една друга. Затова аз смятам, че те ще я държат така. Или най-малкото ще държат Зеленски на полусъединител. Хем са му обещали нещо, хем няма нищо черно на бяло. И затова той беше толкова гневен. Нека да пуснем, колеги,
Зеленски, седми номер Зеленски във Вилнюс. Ако обичате. Един колаж, разбирате. Не, всъщност снимка, ето го тук, вижте го колко е гневен, заобиколен от тези лицемери и колко е отчаян дори и самотен, заради което някои хора измислиха и този колаж с мопа и кофата с вода. Да. Сега да пуснем коларните кадри, в които ще видим, ако обичате, шести номер. Да, ето го нашия министър-председател Денков разговаря с Олаф Шолц. Това е дребнички министър-председател на Британия, Риши Сунак, който има тежък комплекс заради ръста си. Някой път ще ви разказвам истински случаи, които звучат като виц по този повод. Това е, разбира се, Столтенберг, който обяснява и на Риши Сунак след малко, и на останалите етапите, които трябва Украйна да прескочи, за да стане по-бързо член на НАТО. Или това, което той ще обещае на пресконференцията, дали ще го изпълни, друг въпрос. Виждате Джастин Трюдо и няколко още генерала, които виждам. Тук българската делегация се състоеше освен от Николай Денков и от министъра на войната Тодор Тагарев, началника на отбраната Емил Евтимов и един заместник министър на външните работи. Така, достатъчно. Всъщност, какво имаме? След Вилнюс става ясно, че ще бъдат засилени и увеличени, уголемени като численост бойните групи на НАТО в шесте фронтови държави. Трите прибалтийски републики, Полша, Румъния и България. Сред тях няма да присъстват Украйна и Словакия, макар че за разлика от България, Украйна и Словакия имат обща граница с Украйна. Защо няма да присъстват? Защото имат лидери с гръбнак. Имат достойни лидери, каквито България, за съжаление, все още няма. Освен това, очертава се войната да продължава неопределено време. То това се личи и по други сведения. Например, обстоятелството, че производството на танкове Abrams за украинската армия, което Джо Байден обеща, всъщност едва сега започва и ще продължи две години. Ами, значи до две години мир там няма да има. Войната се застопори на едно ниво от гледна точка на териториалните придобивки на Русия. Това ниво не се е променило от юни-юли миналата година. Нека да пуснем картата, която е разчертана сега на 12 юли тази година. В жълто са регионите, териториите, които Русия отстъпи и Украйна си ги възстанови. В бежово са териториите, които Русия управляваше до 24 февруари 2022 година. Това са Луганската и части, разбира се, от Донецката и Луганската административни области, плюс полуостров Крим. И в червено са ново придобитите територии. Херсонска, част от Херсонска област, Запорожие и, разбира се, нагоре Донбас. Остават извън руския контрол ключови градове от Донецка област, каквито са, например, Слемянск, Краматорск, Изюм, изглежда твърде далеч. По сведения на западни източници, генерал Суровикин е изградил няколко километрова ивица, която отбранителна ивица, която те наричат
линията на суровите. Нека да я дадем, колеги. Има спътникови снимки, която представлява няколко така концентрични окръжности или линии, концентрични линии, ако обичате, девети номер Суровикин, да, които са минирани, ето ги минирани окопи и това, което наричат капани за танкове. Аз не знам какво представлява капан за танкове. Може би вие, скъпи зрители, когато пуснем телефона на зрителя, ще успеете да обясните. Може ли следващата линия на Суровикин около Крим да видим? Да, точно така. И фактически тази ивица е, по мнение на американски военни експерти, е непревземаема. Какво означава това? Тя може да бъде превзета, разбира се, но с огромни жертви в жива сила и, разбира се, в техника. Това според мен означава, че Русия няма намерение повече да напредва, защото ако решат да напредват, те също ще трябва да минат през тези обширни, огромни минни полета. Те ще задържат конфликта на и това ниво, което видяхме на картата. И вероятно в техните планове съществува, макар и само като вариант, конфликта да бъде замръзен на и това ниво. Русия очевидно съзнава, че времето не работи за нея. Времето не работи за нея. Особено след като Балтийско море се превърна в НАТОвско езеро, а общата граница с НАТО не само че не намаля, а се удвои. Към 1300 километровата граница с Украина се добави 1300 километрова граница с членката на НАТО Финландия. Присъствието на руски кораби, дори и само търговски кораби в Балтийско море ще бъде силно затруднено. Ще бъде затруднена и отбраната на ексклава Калининград, който е между Полша и Литва. Това мога да кажа. Разбира се, тук трябва да добавим, че за застоя в войната причина имат и интригите и разногласията в висшите военни кръгове на Русия. Буквално последните 48 часа научихме, че един от генералите, Олег Цоков, е убит, и то убит край Бердянск. Бердянск е навътре в тези руски територии. Той е на брега на Азовско море. Убит е с ракета Storm Shadow, британските ракети, които Риши Сунак достави на ВСУ. Значи те могат да стигат много далеч. А във Вилнюс самия френски президент Макрон каза, че решил да достави на Украина френски ракети с голяма далекобойност, които могат да стигат навътре в същинската руска територия. Отделно от това, друг генерал, Иван Попов, е бил уволнен от Шойгу, защото при едно съвещание на генералите той е изразил възражение срещу планирането и провеждането на военните действия. Нека да добавим към това и големия, как да кажа, големия удар, който Путин получи, след като Евгений Пригожин обяви своя поход за справедливост. Вчера научихме, че нека да пуснем тези кадри, разпространени от Министерството на отбраната на Руската федерация, как Вагнер предават оръжието си. Между другото, някои западни източници публикуваха сателитни снимки на едно старо поделение в Беларус, което буквално за 48-72 часа е било превърнато в спретнат палатков лагер. И се предполага, че там ще бъдат настанени войниците от Вагнер, които откажат да се присъединят към руските въоръжени сили, сключвайки договор със своя най-голям враг,
министъра на отбраната Сергей Шойгу. Не можем да кажем до сега колко от тях вече са сключили такива договори. Има такива, но се твърди, че по-голяма част от тях ще се позиционират или в Беларус, или както им предложи самия Путин, просто ще си отидат по домовете. За Пригожин в руските медии върви някаква демонизираща кампания. Твърди се, че той е болен едва ли не на смъртно легло, тъй като е бил опериран стомашно от някакви тумори. Други влязаха в някаква квартира, където снимаха един препариран алигатор и се твърди, че са намерили кюлчета с злато и кашони с кеш. Между другото, самия Пригожин миналата седмица каза, че да, има кеш, с който аз се разплащам, осигурявам компенсациите на близките на моите загинали войници, тъй като те нямат държавна закрила. Те са частна военна компания. Нека да пуснем телефон на зрителя, колеги. Аз бих искала да зная какво мислите за всичко това. Скъпи зрители, очаквам вашите коментари най-вече. Особено държа да си поговорим, ако щете, и за това при така сложилата се ситуация, има ли вероятност България да избегне съдбата, която и готвят, да я въвлекат в тази война. Защото с походи за мир, при които ние тръгваме от НДК, минаваме покрай Народното събрание, скандираме мир, правим подписки, май няма да стане. Както виждате, те в момента осъществяват нещо, което е било планирано още 2014 година в Уелс. По същество, срещата в Вилнюс по своето значение е равносилна на срещата в Уелс през 2014 година. Имаме зрител, заповядайте. Добър ден. Добър ден. Тодорова се обажда. Кажете... Искам да ти изкажа възмущението, че Турската империя 500 години не можа да унищожи България, а нашите еничари за 30 години не оставиха камък върху камък. Да. Просто как може такова унищожение на България без война, ние сме по-зле от всички държави. Абсолютно на всички области, да не ги изброявам. Освен това, сега като ни това е целта да се унищожи България, защото и природата е хубава, и климата. Освен това, България лежи на злато, което вече се изнася, но има и още. И ми е много трудно за хората, които продължават да подкрепят САЩ. Ами, четете, разберете, елементарно е. САЩ толкова са завоювали целия свят на стотици хиляди километри. Най-великата демокрация. Те имат Министерство на ветераните. Представете ли си колко техни млади хора са унищожени, нали? Да не говорим за целия свят. Най-великата демокрация има резервати за хора. Не за животни, а за хора. Индианските резервати. Просто... Да, благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Тодорова. Да, имат много силни организации на ветераните. Те се подкрепят и от държавата. Не знам дали имат Министерство на ветераните, но знам, че към Пентагона действат такива отдели. И не само там. Има огромни фондации, които подкрепят ветераните, защото Съединените щати от 44-та година до сега не са спрели да водят войни по света. Имаме зрител. Да, слушам ви.
Добър ден. Добър ден. От София се обажда. Не мога да разбера защо българския народ поддържа всичките убийци, като вземеш Турция, Гърция, Сърбия, Румъния, Украина, Белгия, Австро-Унгария, Франция, Полша, Франция, Германия, Англия. Всички са воювали и са българи убийци. Какво ние правим, че толкова ги обичаме? Това не мога да разберем. Така, благодаря ви, господине. Искам само да добавя, че имаме ли друг зрител? Да, искам само да добавя, че нещата се разиграха така след разпада на Съветския съюз и по вина на Русия. Близо 20 години Русия искаше да стане член на НАТО. Този съвет, който направиха или обявиха, че ще правят сега във Вилнюс, съвет НАТО-Украина, е копие на съвета НАТО-Русия, който беше учреден, така да се каже, 1997 година от Елцин и Хавиер Солана, тогава генерален секретар на НАТО. Иначе испанец-социалист. А самия съвет НАТО-Русия беше създаден 2002 година и планираше съвместни учения между НАТО и Русия. Имаме зрител. Малко по-силно и спрете телевизора, моля. Ало? Та, зрителката затвори телефона. Много ви моля, скъпи зрители, преди да се включите в ефир, изключете телевизор, радио, колонки, защото се получава микрофония. Имаме зрител, кажете. Ами искам да се включа в предаването, ако може. Кажете, Йорданко. Кажете, включени сте. Ами искам да се включа в предаването. Слушам ви. Ами, много интересна тема захващате, госпожо Ташева. И искам да споделя, че нещата не изглеждат никак добре, както вие казахте. И бих казал, че е необходимо малко по-сериозен анализ на сегашната обстановка. Малко по-високо говорете. Искам да ви кажа, че е необходимо малко по-сериозен и по-високо. Да. Да, слушам ви. По-сериозен анализ на без необходимите. Без необходимите емоционални и ирационални. Съждения, защото ние тези неща не искаме да ги знаем. Защото знаете всички хора, които нормално разсъждават в нашата държава, че единствената държава на този свят, която ни мисли доброто, това е Русия. Единствено, когато сме били с Русия, България е вървяла нагоре. И армията, и икономиката, и олимпийски станахме и космически, станахме и атомни и така нататък. Сега вече това е нещо, което ние забравихме какво значи олимпийски медали, за космоса да не говорим, а скоро ще затворим и последните си ядрени реактори. И какво ще станем, както казват някои наши анализатори, България от водеща държава стигнала в 30-тицата на света, ние ще се превърнем в една територия и наред след време ще се казва, че тук е имало държава България, както сега екскурзоводите ни казват, че тук е имало Византия, че преди е имало Римска империя и така нататък. Да, благодаря ви. Разбрах вашата болка. Тя се споделя от много българи, всъщност над 70% от българите. Но какво може да направи България в момента, след като
1 300 000, даже повече, 1 400 000 гласуваха за двете партии, които искат война с Русия. ГЕРБ СДС и ДБПП. Имаме зрител. Какво да направим при това положение? Ало? Да, кажете. Ало, здравейте, госпожо Ташева. Здравейте. Изключително много ви уважавам за безпристрастните анализи и за вашата еродиция. Това на страна. Всеки нормален човек иска неговия живот и живота на неговата родина и света се решава по-прагматично, спокойно и всички искаме мир. Само, че нашите управници, той е жалък, нещастен слугинаш, той ще се плаща. Прави всичко възможно да ни разединява. Кой нормален човек, може би и за това понякога си мисля, че ние сме сведени до нивото на хора, които се опитват на биологическо ниво да оцеляват. Да мислят за сметки, да мислят за на хляб, да мислят за децата си, така ще бъдат много заети. Няма да мислят за другите проблеми в страната. На нас ни е дадено правото да мислим за квартални градинки евентуално, което е много важно, разбира се, за училище, за такива неща, които днес аз слушах и бях изумена в България 24, обикновено не говоря за гърба на никого. Това е мой принцип, но как се смята, че повече народа не може да решава? Представете ли си как той не може да провежда референдуми по сериозни въпроси? Ами не разбира, тъпичък е. Той основното го разбира. Мир. И затова лично аз непрекъснато убеждавам мои познати, че нищо не е свършено. Че трябва да защитим реакторите. Че трябва да защитим себе си, защото ние си отиваме. Но ние нямаме моралното право. Не, ние ще бъдем престъпници. Ако оставим тези престъпници да определят живота на децата ни. Тие деца, които трябва да бягат навън като слуги, да бъдат гледани като бандюги и хора второ качество, когато имаме прекрасна родина, прекрасна страна. И аз, извинявай, че така говоря дълго, но просто съм потресена. Вместо ние да се обединяваме, толкова ли не разбираме, че това е съвсем умишлено, че срещу нас стои една шайка, която е квалифицирана, богато платена, която е изучена да разделя хората и не се разделен. Виждате ли, Боже, голям проблем, пилона на Рожен. Ами защо да няма пилон на Рожен? Той дори да не се сложи, няма да спаси болните дечица и хората, които имат нужда. Значи ние, според мен, трябва да работим на всички, да се обединяваме не така едностранчиво. Във всяко отношение. Когато мога, ще помагам на болни. Когато мога, ще помагам за национални каузи. Но знаете ли, мое лично наблюдение, аз много пъти съм упреквана, че съм голям оптимист, но все повече виждам хора, които това го разбират и което ме радва, млади хора, които носят, да, на сборови, там, на някакви тържества, националната носия, в която е признато, че тя носи, че има лечебна стойност, че носи нашата история. И затова отново и отново, докато съм жива и докато мога, лично аз си обещавам да правя всичко, което е по силите ми и да обещавам. Единственото ни спасение е да се обединим. Ще ни вкарат във война. Обаче синовете на Тагарев няма да отидат. Благодаря ви, но аз обърнах внимание на нещо друго, госпожо. Тези войнолюбци, тези майцепродавци не криеха плановете си още преди изборите. И за тях гласуваха за едните 660 хиляди, за другите 621 хиляди, бе към 1300 хиляди, даже повече от 1 и 300 хиляди българи. Ако добавя и ДПС, която е евроатлантическа либерална партия, представете си,
Знаете ли колко стават? Много. Те затова сега имат конституционно мнозинство. Е, с кого да се обединим? С тия, които не отидаха да гласуват, защото им е безразлично ли? Въпросът е много тежък и много, много сериозен. Аз ви обещавам, може би в някое друго предаване, може би в предаването по тулената история, да ви разкажа цялата траектория, лъкатушенията, ако щете тежките предателства, които доведаха и Русия до това положение да загуби Украйна и сега да воюва, плащайки скъпо и прескъпо. Това е престъпна война, това е братоубийствена война. Тя е само един етап от един друг коварен, демоничен план на Съединените щати за овладяването на цяла Европа. Ние знаем, че Германия беше в рецесия, тя май минава в депресия. В рецесия и в неплатежоспособност изпада целият Европейски съюз. Ами той, значи, вече наполовина е завзет от американците. Освен това, той е обезоръжен. Европейския съюз имам предвид. Всички оръжия са струпани, на налични оръжия, говоря, на украинска територия, където са под прицела на руснаците. Тоест, войната ще продължава с променяща се интензивност. Ту ще се усилва, ту ще отслабва. Вероятно сега, около септември месец, ще има някакъв застой, защото Русия трябва да се подготви за президентските избори. Вероятно една година по-късно, по същото време, пак ще има застой, защото Съединените щати трябва да се подготвят за президентските избори. Това има предвид, като казвам, че ще се мени интензивността на военните действия. Но аз не вярвам, поне за сега, поне според това, което виждам, че Русия ще напредне още повече. Едва ли ще стигне до левия бряг на Днепър, а да не говорим, че вече фактически невъзможно да се говори и да се мисли за завземане на Киев, за сваляне на режима на Зеленски, защото чета такива неща в социалните мрежи. Ако е имало такъв момент, то той е бил безвъзвратно пропуснат. Това имам да ви кажа за днес, скъпи зрители. Благодаря ви. Благодаря на тези петима души, които се обадиха. Довиждане до следващия четвъртък по телевизия България 24.